Здравейте, дами и господа! Дългите реклами преминаха, но въпреки това все още интернет четвъртъка при нас с Алисия, Дани Петканов и никой друг. И интернет гълта стотици часове и мегабайти от животите ни. Кое е най-безмисленото нещо, за което ползвате интернет, скъпи гости? Защото го зачетох въпроса. Но, между другото, правя много смислени неща през много интернет. Много смислени неща. Благодаря ти за отговора, стига толкова. Така, достатъчно. Сега това, което ще играем е камък, ножица, хартия. Малко по-апгрейднат вариант. Алисия ще бъде нашия рефер. Аплодисменти за Алисия, дами и господа, по-руски монел. Модел, не монел. Тези ръковици са за теб. Между другото, това как го направи без да си мърдаш крайниците? Алисия слага, Дани, разсейваш се, тук времето не е в интернета, телевизията, сме знаеш как е. Сега, играем на камък, ножица, хартия. Който загуби, си забива, т.е. Алисия му забива главата в тази възглавница, която към момента има само брашно, а след това Алисия по своя преценка ще ни сготви. Буквално ще ни сготви. Радвам се, че не играя срещу Сузанита. А ти се събличаш даже. Еми, събличам се. Аз не мога, обаче хубавото при мен е... Това не са мои дрехи, дреме. Така, готов ли си? На мен ми дреме, да. Камък, ножица, хартия, раз, два... Чакайте бе. Е, така си сложете ръката, аз ще удара отгоре. Едно, две, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ще го направим заедно първия път. Заедно още първия път? Айде. Първия път още? Да. Още е толкова? Направи ми сърчице, само да кажа. Пляскайте на сърчицето! Ай, майонеза ли слагаш? Малко де. Али си е много хард, между другото. Да, усмихнато. Усмихнато сърце. А, значи какво, току-що ме френдзон, нали? Да, и сега заедно ще си забием главите в тази възглавница. Ами аплодисменти за Алисия, дами и господа! На три! Давай! Едно, две, три! Нали щяхме заедно? Малко се изцапа, аз от вас ти донесла тенис. Всичко е наред. Аз мятам, че първия кръг беше тотален гейм овър. В смисъл, брат, аз не знам на къде повече. Аха, не знаеш. Дай ти сега. Играй, келеш. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Брат, ти обичаш да губиш. Какво да ти кажа? Ще ти напиша моята буква да ти е по-сладко. Е, затова ми дават пари, между другото. Вие какво правихте днес? Той е път, че работиш сам. Едно, две. Я да видя дали се отбелязва. Добре. Трети път ще има ли? Ако трябва да съм честен, като играеше Калин Врачански, ми харесваше повече. Може да ги затишаш. Аз мисля, че той не може да диша. Дишам пред ушите. Доста е възможно, да. Като мигам и вали сняг. Добре. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Айде! Чакай, бе, това не бях ли аз? Я, удари го за отгадка. Ами, дами и господа, наистина това беше всичко от нас за тази вечер. Разделяме с новината, която няма да чуете никъде другаде. Дани Петканов и Алисия започват... Какво няма? Няма да си лягам на тази възглавница. Няма да си лягаш на тази възглавница, но пък започваш нов YouTube канал с Дани Петканов, който се казва Пипай ме! Гледайте ни утре, когато Ваня и Жани Джаферович ще пръснат термометъра. Бобо, тук ли си, бе? Заповядай, аплодисменти за Бобо още веднъж! Елате всички тук отпред! Бобо, дай! Така, искам да ви кажа, дами и господа, първо, че имам най-яките гости в тази телевизия. И утре Джаферович семейство ще пръснат панира. Подкрепайте се, обичайте се и не гледайте тъпи филми. И Радо!
ти си мойка. Благодаря ви, дами и господа!